Днес имаме удоволствието да ви представим страхотен 4-стаен апартамент с площ от 167 квадратни метра. Жилището се състои от коридор, просторна всекидневна с трапезария и кухня, които лесно могат да бъдат преградени в две отделни помещения. Общата им площ е 41 квадратни метра. Първата спалня има собствена баня с тоалетна и е с площ от почти 21 квадратни метра. А към нея има и дрешник с размери около 5 квадратни метра. Към нея също така има и самостоятелна тераса. Втората спалня е с размери 15 квадратни метра и споделя обща тераса с трета спалня. Жилището има още и отделно баня с тоалетна. За да запишете своя час за оглед, не се колебайте да се свържете с нас.